Един от вас се гушка с турците и продава за дърбан. Ще търсят ресто, нали знаеш? Да улекна с 300 кила. Не ги мисли турците. Никой не мърда, казах! Създаде си достатъчно врагове. Такъв е бизнеса, не продаваме карамфили. Амарам, гила храма. Някой трябва да го спре. Чух за майка си. Ще те смажа. Ти си виновен. Аз те вкарах леглото на Дамян. Не знаеш какво изпускаш. Показва, че дъщеря Попов от Геребоп. Позорница Попов. Налага се да заминеш. Тихомир не е свидетелство срещу теб. Днес Бояна Василева се оттегли от делото. Ти, Иво, имате ли нещо общо с убитите момичета? Бях съм в ареста, когато съм омазал всичко. Пида си! Някъде морал тук, бе! Има ли място тук за морал? Човекът, отговорен за цялата тази организация, е Иво Андонов. Кой съм? Позвали на Косъм. Сутринта се събудих и имах брат. Сега пак се събудих. И брат ми умря. Досието ми! Мартин Христов. Полицай под прикритие. Намерете го. Вие си го заслужавате. Сън и тя ли си го заслужи? ДНК под ногтите на Евица и на Джаро. Национално издирване. Мартин Христов. Полицай под прикритие. Шмекер. Знаеш колко хора си отидаха заради те? Никога не сме били семейство, защото не сме имали баща. Не беше баща и за дъщеря си. Няма да говори за нея. Ще си да е труп и тя! Няма да говори за нея!
Nasılmış? Cerveza para todos. Tate! Merhaba. Buyurun gidelim. Merhaba Faruk. Merhaba Cano. Merhaba Cano. Kayıplardasın. Bir de ihtiyarlamışsın. Hep bildiğin gibiyim. Sadece biraz yorgunum. Jaro yorgun. Bunu bir başkası söylese inanmazdım. Haince. Ele verilmiş ve soyulmuş.
Kendi adamlarından, pis avukatlardan, bu hikayelerden ekmek herkesten. Senin için üzgünüm Jaro. İnsanın yakınlarının ele vermesinin acısı büyük olur. Ben onun için at yarışı oynuyorum. Şunların güzelliğine bak. Yay gibi, zeki, çelik, bacakları kuvvetli, göğüs çerçeveleri büyük. Bu da bana aynı hızda para kazandırıyor. Dostum bu tutkun sana tehlikeli alışkanlığa dönüşmesinde. Jaro eğer birileri bahis oynuyorsa paranın senin elinde olmasına dikkat edeceksin. Maşallah Faruk. Bahis oyunlarında kriz yok. Senin için ne yapabilirim Jaro? Al şunları. Benim evim senin evin. Kendini biraz toparlarsın. Yani gönülden sana teşekkür ederim Faruk. Lakin benim buraya gelişimin sebebi başka. Dostum, bizim ortak düşmanlarımız var. Bizim ortak düşmanlarımız bizim müttefik kalabilirler. Jaro, müttefiklerin de ortak hedefi vardır. Лекарството ти. Тишо, донеси още шампанско. Ивак, ще изгорят наденички. Ще ти изгори трудовия договор, донеси още шампанско. По-спокоен ли си? Не. И няма да се успокоя, докато не разбера със сигурност кой ми е пратил нинчета. Бегай, бегай на барбекюто. Кофти готвачите, нали знаеш какво им се случва? Каква е тази гадост, бе? Прави ти кеф да снимаш пишки или какво? Преди да ги заровим, ги съблякохме и ми направи впечатление. Какво ама какво ти правят с телефона? Изложба ли ще правиш? Сега поне знаем, че са рязани карабини. Евреи, турци, шиптери, араби, някакви такива са били. Турци са. Откъде си сигурен? Преди време имах проблеми с едни турци. Джаро още ли се крие в Истанбул? Поне до преди месец беше там. Рафаел, Как е Ланселот? Харесва ли те? неспокоен е, но ще му свикна. Трябва да тръгвам. Да ти поръчам още една бутилка. Обеща ми да не пиеш. Обещах, да. Теб изобщо пука ли ти за нещо? Разбра ли кой искаше да ни убие или затова не ти пука? Някой доброжелател. Да, и това и аз го знам. Само, че това не ми помага да спя спокойно. Какво искаш сега? Искам да направиш нещо. Ако ти кажа, че Джаро го организирал, Той не би посегнал на мен. не го познаваш достатъчно добре. Той ми е баща. Какъв баща ти е, бе? Изхвърлите от живота си беше на 15 години. Иво не изопачави нещата, сама си тръгнах. Кога те потърси? Преди 5 месеца. Колко Престани. прави това? 9 години. Може да е всякакъв, но ми е баща. Заради него ли се върна тук? Върнах се заради теб. Но може би съм направила огромна грешка. Ния. Ще спи спокойно, обещавам ти.
Ивак, какво ги правят тия наденички? Дай ги на конете. Те не ядат месо. Писна ми да влача кашони цяла седмица. Пак добре, че сме тук. По-добре дирекция на полицията, отколкото при онези абитуриенти в ДАНС. Майката. Вие разбрахте ли кой ще не става шеф сега? Бенишев. Бенишев? Той като линейка, бе. Първо ДАНС, ГДБОП, 7-мо районно. Сега не ми си мисля, момчета. Той Бенишев отдавна си го мери с Попов. Се сдъвчат, няма начин. И на финала пак ние ще го отнесем. Аз като гледам, ние вече го отнасяме. Остава да разберем за какво. Искам още очите ми да светят с нощен бит отдолу мощен, а духът ти равно скочи. Смееш се като катерица, като мокра птица. Ярес па без лъжица, мания голяма скица. Аз компонирам здраво нощем, спиме сладко денем. Родени сме в Ая майка, много здраво емем. Темпо, ние излишно тъпчим, правим летищи, цай си лещи и каишки. Аре горе всички меки кишки, седи гледай, след малко е заура. Килата Агата Пауър, пръскам с Гучи. Усещам тази вечер нещо ще се случи. На врата си Джиро от тъпери. Два ваучера събрах всички тебе. Към че колко съм ще намери. Факт какво почнах големите факи. Зрели леки, не дебели лели. Полидолу и слуши ме, няма събота неделя. Back to back и back to back. Микрофон, върху три чека, ката шпека, Мартин Хрисов, дирекция полиция. От отдел убийство, за да говорите с тях. Случай на отдел убийства. Главният секретар смята, че е на дирекция полиция. Какво имаме до сега? 8 убити. Знае ли се какви са? Не, установява се самоличността. Колко са извършителите? Един. Искам записи на охранителните камери. Открихме оръжието, подхвърлил го е. Берете си с трите номера. Колегите установяват дали е използвано и преди. Станало е много бързо. 3 от момичетата от контингента са разпитани. Колега, имаме процедура. Има доказателства. Колега, тук няма да се съберат доказателства за съдебно дело. Бизнесмен. Хей. Какво става? Между чая си само исках да те чуя. Ти какво правиш? Нищо. След малко ти имаме работа. Чакай малко. Ей, сега идвам.
правиш тук? Ти си вода. Боли ли? Вече не. Липсваше. Баси, къде ни набутах? Не е истина. Киро, стига сте мрънкали, бе, като някакви баби сте. Нашето е, че останахме в МВР. За сега сме само сектор, но скоро ще станем отдел организирана престъпност. Няма нищо по-постоянно от временните решения. Айде, събирайте се, че имаме много работа. Така. Къде е Мартин? Десетипоя трябваше да е тук. Нищо. Започваме без него. Случай в дискотеката. Къде си губиш? Имах малко работа. Сори. А няма сори, това да не се повтаря. Ясно ли е? Повтарям. Случай в дискотеката. И 8-те убити са турски граждани. Работили са за организацията на това лице, което следим от години. Фарук Метин Айкан, роден 1951 година, в бедно селце от най-затънтения край на Турция. В момента живее в тази къща за 4 милиона евро в истанбулския квартал Бешикташ. Както се усещате, не е спечелил от лотария. Семейството на Фарук е основният доставчик на хероин в Западна Европа. Организацията на Фарук е в трафика още от 80-те години на миналия век. Хероина влиза в Турция през родните им места и се разпространява през различни точки на Балканите. Никой обаче, освен офицерите за свръзка на Дея, не е чувал нищо за тях, защото бизнесът им е много добре укрит. В България казино Destiny и казино Роял. Верига чейнджбюра към тях. Всичко това работи, за да се изпират парите от пратки хероин. Фарук има двама сина. По-големия – Демир, и по-малкия – Бардем. Вероятно си спомняте убийството на турците миналата година. Подземния гараж. Един от тях беше Демир. Дето Иван Донов ги очисти. Дето ние си мислим, че Иван Донов ги е очистил. Сигурни сме, че е той. Просто нямаме доказателства. Това е едно и също. Племеника на Фарук. От години живее в Роттердам, Холандия. Официално е в златарския бизнес. Неофициално контролира последната точка от семейния наркоканал. Нас не вълнува този човек, Бардем. Той оглавява бизнеса на фамилията в България. 8-те жертви от дискотеката са работили за него. Поръчково убийство пред 300 души в дискотека. Някой иска да им вземе територията. Тази организация не се вълнува от българския пазар на дрога. Търсят само транзит. Значи някой иска да им прекъсне транзит. Иван Донов. Точно сега на Иво не му трябва да прави глупости. От няколко месеца Андонов се опитва да се прави на легален бизнесмен. И Джаро ги правеше с тия номера. Явно крушата не пада по-далеч от дървото. Именно за това може да е Иво. Ами, да проверим, вместо да гадаем. Здрасти, близнак. Искаш? Да поговорим. Няма за какво. Ако държиш да е официално, ще ти пратя призовка. Какво общо имаш с турците? Слушаме Сала Енар.
и си го наби в тъпата милиционерска тиква. Вече не се занимавам с глупости. Ако те интересува търговия с горива, транспортни услуги, добре си дошъл. Ако не, И Джаро строеше магистрали. не ме сравняваш с Джаро, ако вечеш. Що, какво не му харесваш? Добре се погрижи за тебе, за мене. Храна се нормално, благодаря ти. Що поръча турците? До кога мислиш да ме занимаваш с тия глупости? Убитите са работили за Фарук. Ти уби големия му син. Четох жълтите вестници, да? Ако можеш ли да мислиш с тази глава, щеше да се сетиш, че точно в момента никаква война не ми трябва. Добре, на кого му трябва война с турците? Балканджи Йово. Следващия път, когато се правиш на много умен, ще потроша цялото ти заведение заедно с тебе. Набий си го в кухата гангстерска кратуна. Нали се сещате, че куките ни настройват едни срещу друго? Тази ситуация е неприятна за всички. За теб може да стане още по-неприятно. Нямам нищо общо, става простотия в дискотеката, това трябва да се знае. Да предположим, че ти вярваме. Каква причина има за война между нас? Никаква. Със сигурност. Имам едно предложение за вас, което мисля, че ще ви се интригува. Malımızı %10 komisyon karşılığına geçirmeye teklif ediyor. Buyurun. Kapat. Çay gönüllüymüş. Şu an Andonov'tan daha güçlüsü yok. Tüm ipler onun elinde. Uçağıma hazırlayın. Merhaba babacığım. Andonov kendisine %10 komisyon karşılığında bizim malımızı geçirebilir. Biliyor musun bu mekanı çok seviyorum. Bana ölen kardeşini hatırlatıyor. Hatırlıyorum baba. Ben de buradaydım. Peki kardeşinin katilini hatırlıyor musun? Bir de utanmadan kardeşinin katiliyle benim iş yapmamı öneriyor. Ben sadece Hadi yıkıl karşımdan, defol. Ben sadece onun sözlerini aktardım. Peki niçin o hala hayattadır? Olaylar öylesine gelişti ki. Olaylar öylesine gelişmiş ki. Bu adamın ismini bile duymak istemiyorum. Hadi, demin de söyledim, defol yanımdan. Baba, sen ne dersen? Her şey yapmaya hazırım. İstersen arkasını arayayım. Bir haftaya varmaz. Andonov öteye göçmüş olur. Oğlum sen geri zekalı mısın?
Polis Andonov'u mercek altına alır ve bizim onu öldürmeye gelmemizi bekler. Andonov'un da zamanı gelecek. Ama şimdi değil ve de zamanı değil. Affet baba. Шест месеца никакво развитие. Заради тази подписка. Никъде не мога да мръдна. За отвличане можеш да си в ареста и до сега. Би трябвало да се радваш, че мярката ти е най-леката. Има и нещо по-притеснително. Имам сигурна информация, че в най-скоро време прокуратурата ще ти заведе дело за отвличането на Мартин Христов. Няма достатъчно срещу мене. Само показанията на Мартинчо не стигат. Но той е полицай. Той е мишка. Подозренията ти се оказаха верни. Частен детектив. Всички служби го търсят. Тя си мисли, че той ще й помогне. Спи ми едно. Допий това изчезвай. Това ли търсиш? Прочетох листовката. Иво, от колко време сме вече заедно? Не знам, вие жените ги броите тия неща, що? Не мислиш ли, че е време да започнем да си казваме истината? Мисля, да. Каза ми, че стимулират работата на черния дроб. А в листовката пише, че това са болко-успокояващи, които са напълно несъвместими с нарушени чернодробни функции. Имам болки, понеже баща ти стреля по мене. И като стана дума, знам, че го търсиш. Явно ти е много важен. Ти какво би направил на мое място? Аз ли? Аз за това ли съм ти? Това ли е целта? Затова ли е тази връзка? Да го намериш и после изчезваш, така ли? Мисля, че е напълно нормално да искам да го намеря. И ако някой ден това стане, то няма да има нищо общо с нашите взаимоотношения. Знаеш ли какво е напълно нормално? Напълно нормално е да ме напуснеш заради Джаро. Би трябвало да те разберат. Случвало се и преди. Престани. Обичам те. Ще не се обадиш на баща ти. Защото ще бучи. Праща ми кинти за месец, аз ги харча за седмица. С тия екскурзии. Що, не ти ли харесват? Не. Добре, да отивам. Ще изслушам за проблемите и във фондацията и за липсата на личен живот. Това ще са максимум 5 минути. Да. Трябва да се видим, появи се нова информация. Не мога да говоря сега.
Yoksa... Майната им. Работата е много по-мътна, отколкото си мислим. Джаро със сигурност ще се върне в България, само че не знам кога. Не би рискувал, според мен. Няма друг шанс, освен да рискува. Познавам добре Джаро. Със сигурност не му се пенсионира. За какво му е да се връща? Фарук си търси човек да му върти транзита в България. Откъде знаеш? Знам. И няма ли да ми кажеш откъде? Няма нищо за казване. Просто следвам пътя на логиката. Защо иначе ще се среща с хората на Фарук? Попов, ти си враг на голите предположения. Търпя развитие. Момчетата ме чакат долу в бара да пием по едно. Ще не дадеш с нас? Ще остана да поработя. До късно, предполагам. Ще има и колежки. И вървят през пустинята конят, жена му и малкото конче. И по едно време стигат до ръба на една скала. И малкото конче туп пада долу. Майката: баси, аз няма за какво да живея повече. И скача. Бащата кони той. Край. Без тях живота ми свърши. Туп скача и той. По едно време отдолу се чу: абе, кой замеря с коне, бе? Здравей. Ще за мен. Ясно. Да. Опикаем се от скука. На тебе май ти се иска. Да ви кажа под секрет. Не стават и двете. Пробвайте се. Той да стават с този аматьорски подход няма да им върши. Що? Вие в дан с СРС ли ги свалят? Поне не сме онанисти като вас. Лайнар. Вие в данс май само може да разпълвате чадъри и да ги опъвате, а? Нали знаете защо направиха агенция сигурност при наличието на ГДБО? Защото бобаджиите не могат да прегледат всички порно-торенти. Що си мислиш, че не могат да хванат този Джаро 15 години? Ей! Се кане да ви питам нещо. Бе, той е вашия Попов. Да не е нещо педал. Заеба жена си, за да ходи по едно мъжко дупе. Педал ли каза? Педал, каза. Гепи. Бягай, че ще ти! Бягай, че ще ти! Май ти дойде. Педал. Vero, senin de bildiğin gibi bu kriz beni etkilemedi. Bilakis benim malımın artmasına sebep oldu. 5 sene evvel 4.000 euro olan malım bugün 10 milyon euronun üstünde. Ancak Bulgaristan'da piyasamız olmadığını biliyorum. Azgar Karadeniz lüferi. Evet, lüfer. Faruk dostlarını nasıl arlayacağını çok iyi bilirsin sen. Lüfer de bizim gibi etoburdur. Ama artık Karadeniz'de sayıları azalmaya başladı. Haklısın. Sadece kendilerini lüfer sanan ufak balıklar kaldı ortada. Zero, seninle iş ortaklığın bittikten sonra mecburen Arnavutlarla çalışmaya başladım. Hiç memnun kalmadım. Çünkü
Malı bugün yüklüyorsun, yarın Hollanda'da bambaşka bir şey alıyorsun. Beni soyuyorlardı. Tabii ben de müşteri kaybediyordum. Ama ben Bulgarlarla çalışmaktan memnunum. Bugün malı yüklüyorsun, yarın Rotterdam'da tas tamam alıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Çünkü Bulgarlar bu konuda son derece hürmet görüyorlar. Hırsız değiller. Ben de tıpkı senin gibi onurlu bir kişiyim ve her şeyin karşılıklı güveni odaklandığını bilincindeyim. Seninle tekrar çalışırsam çok memnun olacağım. Teşekkür ederim. Senin Bulgaristan'daki çevresi geniş dostların benim adaletle olan problemlerimi çözülmesinde yardımcı olabilirler mi acaba? Fikrin ne? Sana söz veriyorum Cero. Böyle dava dosyaları bizde çelik kasalarda yangına dayanıklı bir şekilde saklanır. Ama Bulgaristan'da öyle değil. Dava dosyaları ortada. Her an kaybolabilir. Yanabilir. Böylece sen de bütün dertlerinden kullan. Benim şu andaki en büyük problemim hainlerdir. Lakin ben biliyorum ki hainlere karşı en güçlü silahın ihanetin olduğunu. Cero, sana söz veriyorum. Bundan sonra ne iş yaparsan yap, senin sağ kolun olacağım. Şerefe. Şerefe. Хайде, куклички. Хайде. Само този път. Заради мен. Заради нас. Не искам при това, моля те. Виж, точно зараснаха. Знам, бе, Любов. Знам. Виж. Обеща да не го правя повече. Сигурен ли си? Да. Нали? Хайде. Хайде, добре. Еба, майка ти да еба, мръсна курва да я, презерватив. Отида ти го взема в този презерватив. Четър!
Как изглеждаше нападателя? Можеш ли да го пишеш? Беше с маска. Нисък, висок. Каза ли нещо? Среден. Имаше татуировка на врата. Татуировка. Японски букви. Трябва да видя отново записите от дискотеката. Много си подранил. Нещо да ми кажеш? Нали то си на бой от среща, разбрах. Това тук не ти е улицата. Не можеш да скачаш за глупости на колеги от ДАНС. Не бяха глупости. Време е да започнеш да се държиш като полицай. Тук си има правила, които всеки спазва. Правила. В реалния живот няма правила. С твоите правила не успя да хванеш Джаро. Всякакъв мислиш, че ни е шанс, а? Абе, спри да философстваш. И престани да правиш глупости. Вече е сигурно, че Джаро работи за турците и ще се върне в България. За съжаление, не знам кога. Неведоми са пътищата Божии. Неведоми са пътищата Божии. А какво цял живот е да ги повтарям тия думи? А ти цял живот да се измъкваш с тях. Кажи ми, харесва ли ти да ме гледаш как се кърча като червей? Всяка секунда да виждам момчето си. Как гние в черната земя. Наказваш ли ме? Имаш борч към мене, Маршо. И аз ще си го прибера. Съжалявам за семейството ти. Знам, че ти избиваш турците. На твое място ще направя същото. Няма да ти е лесно да стигнеш до Фарук. Знам, че няма да се откажеш, докато не отмъстиш. Можем да си бъдем полезни. Аз искам Джаро, ти Фарук. Джаро е комбина с Фарук. Няма да работиш за ченгета. Само за себе си.